колектива. Щом сте фенове на колектива, рано или късно ще станете и наши фенове. Аз съм управителя на това прекрасно място, което се казва Playgrounds. Тук има от всичко по нещо, за всеки по нещо. Това е моя офис, който прилича на диджейски пулт, но това е само камуфлаж. Както виждате, отсреща е нашето най-прекрасно съоръжение, най-модерният боулинг в България. Обратно може да видите нашите билярдни маси Dynamic 2. Не знам дали ви говори нещо, но масите са много хубави. Зад билярдните маси виждате три големи маси, които са също една от нашите големи атракции. Това са тъчскрин игрални маси. Там във ъгъла една незабележима вратичка, която може би не се вижда от колоната, но е нашата още по-голяма атракция, която се нарича 4D кино. Много от вас сигурно вече са го видели, защото с колектива направихме много добра оферта. Вече сме на боулинга, вече много хора знаят за нашия боулинг и станаха още повече след нашите съблазнителни оферти в колектива. Много хора, които не знаеха за Playground, вече знаят. Очакваме ги отново, а ще има и още.